Казвам се Олга Василевска и съм трето поколение спедитор, подкаст ентусиаст, експерт в развитието на екипи, най-голямата от 3 сестри. На 24 бях, когато поех логистичната компания на моя баща, след като той почина внезапно. Без ден опит в спедицията, с престижно образование и 5 чужди езика, бързо осъзнах, че никак не е достатъчно само теоретичната подготовка, за да бъдеш добър ръководител. Днес, 11 години след моето обещание, бизнесът процъфтява. Вече сме 17 човека, складовата база увеличихме до 1300 квадрата и управляваме веригата за доставки на над 300 български и международни компании. Благодарна съм за екипа до себе си и с кеф и лекота ръководя бизнеса. Да си жена в мъжки бранш не е лесно, но с времето научих, че значимото за успеха във всяко начинание не е полът, а силата на характера и постоянството. И най-вече разбрах, че екип се гради с доверие и готовност да бъдеш най-искрен в себе си.